ви предлагам да отидем в едно училище, mm-hmm. което този уикенд отвори вратите си за деца на бягащите от Украйна. Знаете, че близо една трета от тези, които пристигат тук, всъщност са деца. Предимно майки с децата си идват у нас и въобще бягат в Украйна в този един момент. Въпросът как тези деца ще тръгнат редовно на училище, продължава да стои, но междувременно различни организации, а и училища се опитват да направят каквото те могат в дадения момент, за да им помогнат поне за момент да се почувстват по-добре и да се върнат в усещането за нормалност, което всяко едно дете свързва с ходенето на училище. Така че да отидем в това частно училище, което уикенда отвори вратите си за децата на украинските бежанци. Валерия Скимици беше там. Намираме се в едно училище в полите на Витоша. През седмицата тук учат около 500 деца от предучилищна група до 7 клас. Но този уикенд училището отваря врати и за други деца. Децата на украинските бежанци. Сега ще се срещнем с директора на училището, госпожа Керкова, която ще ни каже защо са предприели тази стъпка. Добро утро! Добро утро, добро утро. Днес е втори ден, едва втори ден от нашата инициатива. Ние сме учители, нашата мисия е да се грижим, да защитаваме, да обучаваме деца. И тъй като в тази бежанска вълна един много голям процент от пристигащите са деца, решихме, че това, с което наистина можем да бъдем полезни, е да ги съберем, да им предложим едно място, в което в една сигурна, спокойна атмосфера. Този уикенд сме организирали по-скоро игри, забавления, тенис на маса, разходки, игри навън, ролеви игри. Разделени са на групи по възрасти, но ще използваме това време, за да се запознаем с децата, с реалните им нужди. Също така имаме един разговор с преподаватели от Украйна, за да се ориентираме в тяхната образователна програма и евентуално от следващия път да се опитаме да предложим вече някакъв образователен процес. Колко деца ще дойдат тук? Вчера бяха около 40, днес също са около 40, може би 40 и няколко. Но в този порядък това е един много приемлив брой деца, защото те са равномерно разпределени в три групи по възрасти. В новия ни дом в България съм абсолютно сам, защото наблизо няма деца на моята възраст. Освен това не разбирам езика и не мога да се запозная с нови хора на улицата. Аз се занимавам с танци, свиря и на синтезатор и това много ми липсва в момента. Идването в училище тук ми напомни на това, което правех в Украйна и се чувствам много добре, защото си спомням нещата, които ми се случваха там. Аз съм тук за първи път. Мисля, че това училище е много готино. Имахме различни игри и съревнования и беше забавно. Обичам да участвам в такива игри с деца на моята възраст. Харесва ми България. Вече съм намерила място, където да тренирам. Имам и приятели. Не много, но достатъчно. Достатъчно. За всички нас беше огромно удоволствие това, че по време на организацията ние се срещнахме с огромна подкрепа. Запознахме се с хора, които са настанили бежански семейства в домовете си. Други хора, които предложиха услугите си да транспортират деца или майки, ако имат нужда, за да дойдат до тук. Ние сме все пак малко извън града. Ето тези млади хора, които пък дойдоха за да те спасяват храна и дойдоха за да ни предложат тяхното съдействие в осигуряването на храна. Вие сте организирали една доброволческа акция заедно с учениците и учителите. Разкажете ни за нея. Миналата седмица децата от училището събраха най-различни вещи, като започнем от храни, памперси, обувки, игри и органи, какво ли не, всеки каквото се сети, които донесоха в училището. Беше огромен, прекрасен куп от неща. На практика три автобуса тръгнаха с тези вещи в центровете, които се събират различни, в местата, в които се събират нещата, от които украинците може би имат нужда.
Катерина от Киев е един от доброволците, които помагат на учителите. Откакто дойдохме тук, много българи ни помогнаха. Когато прочетох, че училището отваря вратите си за украински деца, реших, че можем не само да се възползваме от това, но и да помогнем. Мисля, че има нужда от нашата помощ, особено с малките деца, защото те имат проблеми с общуването, срамуват се, когато ги заговарят непознати хора. И двете с сестра ми помагаме на българските учители за комуникацията и игрите с украинските деца. To communicate, to play with Ukrainian children. Тя пристига в България преди 2 седмици с майка си и двете си деца. Съпругът ти остава в Украина заради военните действия. We didn't believe in this. Не вярвахме, че това ще се случи. Четохме вестници, слушахме новините. Сестра ми се обади 2 седмици по-рано и каза, че ще е по-добре, ако дойдем при нея в България. Но за нас това беше много странна идея, защото ние си ходихме на работа, децата ходиха на училище и детска градина. Животът ни течеше съвсем нормално. Но ти не можеш да живееш нормално, когато знаеш, че във всяка минута нещо може да се случи. Дори днес, когато децата играха с балони, един от тях се спука и всички деца замръзнаха на място, защото знаеха какво може да означава този звук. Катерина се надява скоро да се върне от дома, както и 12-годишната Ксюша. Много ми харесва в София. Благодаря на всички доброволци, които ни помогнаха. Накараха ни да се почувстваме добре и като у дома си. Но въпреки всичко, аз искам да се върна в Одеса, тъй като градът ни липсва ужасно много.